Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Парламентът започна вчера гласуването на второ четене на актуализацията на бюджета на Държавното обществено осигуряване. Заседанието обаче бе прекратено, след като депутатите приеха корено различни предложения, свързани с увеличаването на пенсиите и запазването на добавката. Очаква се днес Народното събрание да продължи дебата по текстовете, както и да се захване с парите на здравната каса, а по-късно утре и в други ден с актуализацията на държавния бюджет за 2021 година. Сега ще коментираме тези теми с Тодор Галев, директор по научната дейност в Центъра за изследване на демокрацията. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Господин Галев, да започнем с пенсиите. От една страна, депутатите вчера приеха увеличението с 12,5% средно и вдигането на минималната пенсия от 300 на 370 лева. В същото време гласуваха запазването на месечните добавки на пенсионерите, които те получават заради негативните ефекти от пандемията. Нещо повече, бяха приети две различни предложения за тези добавки, вдигане от 50 на 100 лева и от 50 на 120 лева. Как очаквате да се разреши тази ситуация? Най-вероятно добавката ще остане, дали ще бъде 100 или 120 лева. Това ще се реши вероятно днеска. Видяхме, че самите депутати се объркаха, не знаеха какво гласуват по едно време. Така че очаквам и двете предложения да останат, и тъй като те са типични предложения, да ги нарека така, популистки в една предизборна ситуация. Като естествено, откъде ще се вземат парите, липсва систематичен анализ, както и дългосрочен анализ, т.е. оставят да мислят бъдещите управляващи, които и да са те. Финансовия министър Асен Василев коментира, че парламентът е дал три различни противоречащи си инструкции и призова депутатите да посочат кои пера от бюджета да бъдат намалени. Точно така. Той естествено прехвърля топката в парламента. Всъщност би трябвало финансовото министерство да направи тези разчети, тъй като то е институцията, която разполага с всичките необходими, цялата необходима информация. Пак казвам, това са, поне според мен, нормални популистки ходове в момента в предизборна ситуация, но се вижда, че липсва дългосрочна стратегическа визия как да бъдат променени. От друга страна, самото даване на кеш, особено на пенсионерите, под каквато и да е форма, както увеличените детски, отива директно в потреблението, което стимулира потреблението, което не е лошо само по себе си. Въпрос е откъде ще намалим, за да дадем повече на този сектор. Има коментари обаче, това потребление пък допълнително стимулира инфлацията и така се получава едно колело. Това е така до някъде, но трябва да видим, че потреблението, особено на най-бедните слоеве от населението, е много свито в момента. Въпреки, че особено в големите градове това не се забелязва. Но в по-малките населени места това е много ясно, особено ако се следи така наречената потребителска кошница, вижда се не толкова намаляване на количествата продукция, колкото намаляване на качеството на продуктите, които се купуват. Да довършим темата с пенсиите. По последни данни, излишъка в бюджета към края на август е около 800-900 милиона лева. Точно толкова, колкото между другото финансовия министър каза, че са нужни за всичките предложения, приети от парламента вчера, както за увеличението на пенсиите, така и за оставане на добавките. Вероятно партиите са се ориентирали и по думите и сметките на финансовото министерство, какво да предложат, подозирам, но трябва да признаем на финансовото министерство, че примерно постъпленията от данъците за първите 8 месеца до месец август се увеличиха спрямо същия период миналата година. Примерно кампанията на НАП за ревизия на кешовите наличности, големите кешови наличности във фирмите, доведе до увеличаване на част от данъците, които се плащаха от фирмите, и до така стабилно повишаване. Не се ли дължи това увеличаване на постъпленията от данъци, господин Галев, на възстановяване на българската икономика? До някъде. Съвпаднаха и двете неща. Просто исках да дам пример, че част от реформите, които започнаха, макар и не смело, в служебното правителство, водят до положителни резултати.
Това трябва да го отчетем. Същевременно обаче и вчерашния дебат показва липсата на систематичност, т.е. липсата на обмисляне между това какви са връзките между отделните публични системи, примерно между здравеопазване, образование, обществено осигуряване и така нататък. Насочвам ви към промените в бюджета на държавата за 2021 година. Вчера изтече крайния срок за предложения между първо и второ четене. Видях в програмата на Народното събрание, вероятно утре или в петък ще се стигне до обсъждането в зала. Трябва първо да мине през бюджетна комисия. Какво ви прави най-силно впечатление там? Ами там има заложени доста допълнителни средства за различни дейности. Примерно има допълнителни средства за да се разплатят някои от, така да го наречем, дълговете, останали от предишното правителство в сектор строителство. Има допълнителни средства за обезщетение на земеделските производители. Но тези допълнителни средства, поне всички предложения, които аз прегледах, са задаване на кеш на определени групи от хора, да го кажем, или определени институции, което обаче не решава дългосрочни проблеми в съответните сектори. Да ви дам за пример земеделските производители. Тези, които стъчкуваха в Пловдивско, беше заради липсата на противоградна защита. Както се разбра, има техническа причина за това, но всъщност секторът на или системата на противоградна защита е недофинансирана от десетилетия, с изключително ниски заплати, с много намален брой персонал, с намален брой площадки спрямо преди което беше и естествено тя не може да бъде ефективна и една техническа причина, каквато изникна в Пловдивско, води до там, че липсва защита. Тоест, даването на пари на земеделските производители, така да се каже, задоволява временна нужда, но не решава стратегическия проблем. Има и много предложения направени за повече пари за сектор туризъм. Компенсации с оглед на ограниченията, които се налагат. 10 милиона лева за национална рекламна кампания. Коментарът ви? Ами аз си спомням едни други милиони, мисля, че бяха 8 милиона за изготвяне на лого и рекламна кампания на България, които, ако не се лъжа, един от бившите министри на икономиката отчете, че почти не са имали ефект. Така че тук се опасявам, че отново имаме едни такива лесни за изпълнение планове, които не са свързани с болезнени мерки. Същевременно бих искал да дам един пример, свързан с туризма. Видяхме вчера по новините във всички медии, че масови протести против новите противоепидемични мерки. Тези пари, които се насочват, и това ще увеличи разходната част на бюджета, както примерно първото полугодие на тази година се увеличи разходната част именно и заради мерките, противоепидемичните мерки. Тези пари, които се насочват на там, отново ще решат само частично един временен проблем. Същевременно, защо протестират тези хора? Ето ви пример. Тази и следващата седмица пред кабинетите на всички общопрактикуващи лекари ще има масово струпване на родители, чакащи за така наречената здравно-профилактична карта на децата, записани в детските градини и училищата. Тази информация, която се подава, има в ЕНЗОК. Министерство на образованието и ЕНЗОК не са седнали да си поговорят как тази информация да стигне служебно, без никакви допълнителни инвестиции, до училищата. А същевременно искаме да затворим редица бизнеси или да им наложим ограничения, да се ограничат същия брой струпвания на хора. Ето, за това казвам, че няма систематичност в мисленето, особено систематичност по отношение на връзките между различните системи. Да затворим темата туризъм. Гледате ли телевизия? Доста. Прави ли ви впечатление напоследък една агресивна реклама на Истанбул и на Турция по нашите основни канали? Тя не е напоследък. Тя от няколко години изключително професионално направени реклами за туризма в Турция. Даже
бих казал, и доста така ефективна, гледайки как се бяха пренасочили туристическите потоци преди пандемията към Турция. Пандемията ги удари много силно и тях. Защо тогава казвате, че една реклама на България в западни медии, западни телевизии или други важни пазари за туризма ни няма да свърши работа? Защото, както показа и така практиката от след предишната реклама, рекламата може да доведе до заинтересованост на туристи, но качеството на услугата, която се предлага, е съвсем различно в Турция, Гърция, дори Сърбия спрямо България. За съжаление, сравнението е негативно за България. Еднократното идване на туристи показа, че почти не задържа новите туристи. Между другото, туристите, които са, и това беше по един от, може би преди около половин година имаше такъв анализ, туристите, които са в България, са тези, които идват редовно. Тоест имащи някакви практики. Нови туристи най-често са еднократно идващи и вече не повтарят. Друго предложение да обсъдим с вас, направено между първо и второ четене, да се вдигнат признатите разходи за свободните професии от 25 на 40%. Това, разбира се, ще им позволи да остават повече средства в тях. Коментарът ви. Според мен това е добро предложение. Въпросът е дали това предложение се прави краткосрочно и примерно след една година, дай Боже, когато пандемията вече е намаляла, ако не е свършила, или след две, не се гласува обратното връщане. Защото свободните професии генерират, те се увеличават, между другото, като тежест в икономиката, като дял от икономиката. И не трябва да забравяме, че в свободните професии имаме и един голям сив сектор. Подобно вдигане неминуемо ще изсветли поне част от сивия сектор. Вчера станаха ясни данните за българската икономика през второто тримесечие. Нека обаче сега да видим едно интересно видео и ще коментираме с вас. Два основни варианта за развитието на българската икономика обсъждат в Unicredit Bulbank. Първият предвижда 4,4% ръст през тази година и 4,1% ръст до година, а вторият сценарий е за лека ревизия надолу в рамките на 0,2-0,3 пункта. Това заяви Кристофор Павлов, главен икономист на банката, в предаването в развитие. Вижте. През второто тримесечие ръста най-вече идва от по-големите разходи на домакинствата. Възстановяването на износа продължава да протича по-бавно, отколкото в другите страни. Причините за това са отново същите. Вече сме коментирали това. Причините за по-бавното възстановяване на българския износ изглеждат най-вече структурни. Затова, защото износа на стоки в България има голям дял производството на дрехи и обувки, което е от най-засегнатите сектори. Ще върна така към предишния ни разговор, който беше преди. Също така износа на горива беше силно засегнат. Има положителни индикации по отношение на износа на бизнес услуги, като там износа на бизнес услуги вече е на нива, които са по-високи, отколкото преди пандемията. И това е много радващо, защото това помага в една значителна степен да се компенсират по-лошите резултати в износа на туристически услуги и в износа на транспортни услуги. И сега как се променя картината? Защото съвсем скоро предстои да представите и прогнозата си, която да обхвана и последното тримесечие на тази година, стъпвайки, разбира се, на процесите, които ще бъдат до края на септември. Как изглеждат нещата към днешна дата? Започваме разискванията. Ще се разискват две алтернативи. Едната алтернатива е да оставим без промяна сценария си за растежа на икономиката през тази и следващата година, съответно на нива от 4,4-4,1%. А втората алтернатива, която ще обсъждаме, ще бъде за ревизия надолу на прогнозата ни за растежа за тази и за следващата година, като мащаба на ревизията, ако бъде предприета такава, ще бъде незначителен, вероятно от порядъка на 0,2-0,3%. Mm-hmm.
Продължаваме разговора в студиото с Тодор Галев от Центъра за изследване на демокрацията. Господин Галев, какви са основните рискове пред българската икономика в следващите месеци? Част от рисковете са свързани с глобалната пандемия и проблемите, които имаме в международните вериги на доставка. Тъй като България, за съжаление, все още е, така да се каже, в ниските стълбици на ниските стъпала на тези международни вериги, ние изнасяме преди всичко ресурси, материали, а не готова продукция, крайна продукция. Това съответно оказва влияние. Част от готовата продукция, както чухме и в това интервю, свързана с производство на ишлеме, както се нарича, текстил, обувки и така нататък, пък се затрудниха пазарите заради свитото потребление в традиционните наши пазари, в Европа, в други страни. Има обаче, както и в интервюто беше посочено, има обаче сектори, в които износът се увеличава спрямо предходната и предишни години. Бизнес услугите, които бяха споменати, но също така и IT сектора като цяло. Виждаме лека наченка на увеличаване на автомобил, т.е. частите за автомобилостроение, аутомотив сектора, както е модерно да го наричаме, въпреки че той не може да се възстанови все още от пандемията. Да кажем, че за голяма част от секторите съм по-скоро оптимистичен. Благодаря ви много за това участие. Тодор Галев, директор по научната дейност в Центъра за изследване на демокрацията.